Ето ги и моите спрайтове. Ето. Този и този са едни от редките. Този е много лесен. И този е много лесен да се намери, заедно с този. Тези двамата са трудни. Босът е лесен, намира се от един бос. Този е малко труден. Ето. Този е много труден. Ама много. Този е труден. Рядко се намира. Заедно с този трудно се намира. Този и този много трудно се намира. Този лесен да се намира. И двата нови спрайта са лесни, банана и ламата. Са лесни да се намерят. Ето и аз искам да взема някой система на патото. Тук ще покажа. Има такова за раничка, които са на 5 левел. Ето. Имам Батман на 5. Заедно с този и този. Добре, махна раничката, че няма да съм с нея. Почвам игра. За спрайтове да търся. Ето, мога пак да ги разгледате спрайтовете ми. Почваме игра и сега трябва да събираме спрайтове. Ама най-различни трябва да събирам. Да видим. Айде разгледаме. Този има Galaxy King. Златна земя. Имам някакво... Да, аз имам. Але му толкова. Сега се танцували. Тук ще си половина. Кога съм? Там ще ги пострелям. Сега да видим. Лоши патрони. Там нямат също спрете. Ще взема един. Време е да почнем игра. Откъма ли? Добре, може би ще отидем в края на локацията и тук. Крайната локация. Да видим, надявам се да намеря нещо ново. Ще да видя мап. Някакво се отбелязвам. Има мисиите, има някакъв джонник. Добре. Имаме такова. Добре, имаме си. Чуваме в тази локация, че има Legendary честове, пише с сини букви. Затова ще има Legendary честове. Това е много. Това е направо екстра. Сега отиваме там. Тук има един чест. Това е. Гъни огън. Ще го взема. Кой ми го да? Сам някой да не... Аз какво казах? Аре, къде? Браво! Аре, разрязах ли? Дой. Трябва да презаредим. Добре. Да имам какви спрайтове мога да намеря. Тук
тук е интересно. Ще карам ски. Дай ми ските! Спокойно, дай ми ските. Айде, аз съм на барбекюто. Аз се пекам. Уи. Чай пия бик, аз имам бик. Въй, неко направи. Аз съм назад. Добре, тук да видим. Патрони само ще открия. Ако бях се изтрепаш, аз да пизна. Мале. Кой е това? Вой. Скучно. Няма го ползвам, защото не ми харесва. Да видим. Взема бомбата. Здрасти. Риба в питка. Пътешествие. Време да карам кола. Аз карам най-добре кола. Маля. Чакай, обърни. Ай! Аре, идам с хватата и изтрепа. Потана. И сега ти слезна. Кай ме са колата да си я взема. Не, ще пропусна това. Чакайте. Уж. Просто. Нещо. Това го нямам. Чай, ще си го взема. И го затворя. Але, къде е този? Але, вън. Не ми жай код. Знаеш какво, господине? Але! Бензина не ми срещам, това ми липсваше. Чест. Знам малко да те пропусна, че няма да се криеш. Банана. Аз този банан го имам. Не ми трябваш, господине. Отивам си взема колата. Сега да видя вятър или въздух. Едно от двете. Сега. Оле, през не, колата ми се отдави. Я съм се страхотна. Който отдави. Ау. Има бик чай си го изпира. Благодаря, игра.
Кой е тук пилица? Време е да подвърши малко стария нарата, ще половя риба. Дай, бе. Чай. Какво става тук? Мръгнах се. Добре, тук е. Тук трябва да има чест. Бягай. Някой май тук дойде. Бягай. Какво стана? Какво стана тук? Връщай се. Какво стана? Къде ме изпрати? Кой там? Храст? Защо има храст? Не! Как загубя огън? Добре, сега ще разберем дали съм имал този огън. Как го загуби? Добре, имал съм го, да съм спокоен. Да, бакре. Че умрях. Заради Джон Уик. Гледай. Как не ми взима спрайтовете? Ще го съдя него. Тук съм. О, боже мой, този има гъми лама. А този възгоничка галакси. Брех. Точно Батман, точно. Има Батман, Галакси, мазо. Джон Уик има този. Спайдермен. Ще открия, ела тук. Ще ти взема твоя Джон Уик. Той е сам за мен, не го заслужаваш. Как? Аз взема помпа пак. Където си Спайдермен? Спайдермен, къде си? Добре, имам 100 помпи да го убием. Почвам да гледам, път да не загивам. Пак ли там? Не ходя там. Да отиде на някой друго място. Това бус, той е направо пребит. Има скоби. Загрешно. Сега да видим. Ще уча, но това е бензиностанция, според мен. Или мой не е. Какво е това? Босна. Къде си бос? Тук дойдоха повече хора, отколкото в локация. Здрасти, човеко. И знам, че къде е стрелят от това? Криза. Забранено е да пия газирано, но ще пия. Умри. Две земи, ви се възикате с мен.
Ай, че не звъня на някой. Тази в рая има. Пълното съкровище. Извинете. Какво правите тук? Тама нещо. Кой? Човек! Няма патрони за помощ. Дето. Що, бе? Той е много истински човек. Но той не го убил. Ще му открадна помпа. Не, защо ме следяли? Следят ме някакви чудовища. Ето го О, да. Не стигаше ме да го насправи. Затваряй. Да свали преса дошли. Има някой, ама сега няма го следя. Аз съм мита, аз съм ги по... Опа! Ай, тръгваме само за десата. Трапя. Тук. С тия канализации. Намери съм човек има. Къде той човек бе? Аз намери съм човека, ама не го намирам. Вече не намери съм човек. Вземай батмобила и бягай! Бягай! Аз съм най-добър шофьор, няма да въобще. Айде! Няма коментар след това. Здравейте, госпожо. Искате ли да ми помагате? Не. Няма ги откажа тези патрони. Бързкам си. Айде. Ето това Magic Sprite. Чай пибик. Нещо хубаво. Трябва да стане бързо. Сега си ми дал патрони. Трябва да сме на батни бъкадеми. Да го домъча. Къде е батмобила?
Батон, къде е? Мале, той къде е жълче? Сега ще взема батон. Къде е този батон, бе? Къде е батон? Айде го. Игнорирам, че е пазен. Иди, качвай се. Благодаря. Ида. Дайте. Аз съм номер 1. Не, той ще ми крадне батон била. Кажи се. Дай, бе. Ай. Сърбър. Галакси ли бая? Що ме чупиш кота, виж? Здравейте, госпожо. Ма робот. Не. Някак се би горе. Как ме щупи батон, бе? Май ще обсъдя. Ай! Някъде се бе трябва тук. Ма по-добре от мен. Айде. Чак ги обираже. Но аз няма ви трябва да те сработи. Къде е батон, мила ми? Нищо. Къде е батон била? Заседнем колата страхотно. От всички честви нито един спрайт. Страхотно. Что? Какво е? Вот она. Мастер? Не, скоро откъде мастер? Елака. Чакай, какво в спред имаш? Вятър. Въздух.
Сега сме при Бермудския триъгълник. Дем кон. Не ми трябват патрони. Благодаря. Земя. Чак помай. Айде! Чупката! О, да, трябва да четам. Добре. Къде се намервам? Къде има чувство? Ето чакай. Ай, не ги справи какво сладко. Така, много бедно. Дали баба, още ли си ги тук? И сега ще дойде при тях. Мю. Ама чай, там не е зона. Кой сега ще правя тук тази локация? Че и мъничка. Кой ще правя тук? Къде са? Сега не сме справите това, защо? Въй не сте няма никакви справите. Добре, зоната е много там. Стана ли сме срещу 4, май? Да, срещу 4 сме. Стреля. Вие са биете, а аз съм зона. Вай, не срещу 3 ли съм? Закам зона. Така, ще конфискувам ви колата. Тя е за мен. Ой, какво става тук? Стой тук, стой тук. Стига не ми трябват патрони. Що, застрелям? Или мога да уволня направо? Не закупваме? Няма. Стига не ми трябват патрони. Срещу 3 съм и не знам и 3-мата къде са. Ей, това се казва Fortnite. Ама човек. Мале. Как го видях от далечината? Къде е това?
Не знам къде е. Не искам да знам къде е. Стига! Ще ги взема патроните, ама... Сега си ми давал. Много е мило от твоя страна, но... Не искам патрони. Сега. Остават само двама. Къде са те? Нали, плюс мен. Плюс мен ставаме трима. Ама аз бра само те специално. Трябва на улицата да ще ми даваш патрони. Ето, вземи си китес. Подрявам ти ги. Войне. Той как избяга и сега ще те убия. Тук се притрепиш. Добре, те са бая тук, добре. Ще взема патрони. Дай ми патрони. Искам патрони. Къде ли са? Имам голяма видимост тук, ама нямам нищо соб тук. Сега си ми да... те си могат да пием. Маля зоната би по-много. Дай! На палмата! Кому да се знае? Аз така малко съм глична. Не може излезна. Ние само седим и си обикаляме. Кога? Сега знам, там видях един, другия е в зона. Ако стана така. Войне. Не. Бързо, оправи се! Човек може... Войне. Как малбитос? Маля. Слушай в момента.